следи в снега. Две човешки следи. Все към Къкрина, право нататък. И на тях две лукави и жълти звезди. По златени очи напредата. Две следи в снега. В най-дълбокия сняг. Пет столетия трупал душите. Скрил до покрив къща и сърца. Той все пак не успя да затрупа следите. Две следи. Там снега и до днеска кърви. Ах, навярно човекът е куцал. Зная той, има сума ти път да върви. От въжето до вашите внуци. От султанския съд, чак до моята душа. Път мъчителен, славен и трескав. Как би минал човекът по него пеша? Пък дори да се казва Илевски, как би минал по него с раздадена кръв, с дух раздаден и сет не възкръсна? Пък дори не човек да се казва, а лъв, не апостол, а Бог да е кръстен. Две следи в снега, в най-чистия сняг. От въжето до всички години, научи ме през светия апостол. Как последите ти пресни да мина, за да стигна до твоя върховен живот и да върна дълга ти грамада. Десет гроша взел в заем от своя народ. Ти с тях си записал в тефтера жесток. С тях си купих маслинки. Бях гладен.